Здравейте, скъпи роднини, приятели и познати! Ние, Динко и Павлина, ви каним да отпразнуваме заедно бала на нашата дъщеря Диана, който ще се състои на 10.07.2024 година в ресторант Сбъдната мечта от 18 часа. Заповядайте, очакваме ви! Дискотеките, кво ги чака, пак ще се размажем. Абитуриенти сме! Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и разнай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички! Цело животи, будь ти